Здравейте! И днес, по ирония на съдбата, ще играем... Само да видя нещо. Днес, по ирония на съдбата, ще играем Коледен май. И виждате, той направи като да дропър 2. И ние няма да можем да изиграем целия, но ще има и друг епизод. Това е първо ниво. Аз пробвах да го мина и го минах. Защото не си кой знае колко лесни. Това е второ, така, трето, четвърто, пето, шесто, седмо и накрая осмо ниво. Дропър 2. Да. Презент. Да, това е от Дропър 2 презент. Вижте. То си е като да Дропър. 2. И нека напочнем. И мапа започва тук, което малко не смешно. Сега, това че съм го минавал, няма да направи по-фъни играта. Като просто виждате, той аж някакъв долу много лаже. Просто виждате всичко е в някакъв, а той адски много лаже. Ударчета, които много ме кефат, защото не може да прочетя абсолютно нищо. Линк към този мап ще има в описанието. Естествено, ако искате да си пробвате късмета, просто го играйте. Виждате, не е много лесно, не е много трудно, но ви трябва малко професионализъм, за да играете. Защото аз мисля, че никой няма да играе като мен от първия опит така. Както аз играл. Добре, гледайте, гадното, че не може да се разбере къде е блокчето. Вижте сега. Не може да се разбира абсолютно нищо. И е това е най-гадното, което аз го джъмпах като чудо от първия път. Нека продължим. Тук някъде ако се умна, просто съм най-смотания човек там. Да, ето го бутончето, ей там. И сега. Джъмп номер последен. Добре, като по чудо успяхме да го минем от втория, третия път. И ето спомням ви от начало. Тук забравих да покажа креаторите. YouTube към тяхните канали ще има също в описанието. И нека започнем с две, който вече и аз не знам какъв е. Frozen. Гледайте. Днес няма Frozen Jump. Но объркваш. Защо за Бога трябва да е толкова гаден? Да, виждате, много е объркващ. На къде точно трябваше джампи, абсолютно никой не знае. Но поне Frozen покрива снега и не изглежда чак толкова троващо и гадно. Не чак толкова гадно. Въпреки че все пак си едно гаднящо нещо. Поздравления на това, който го е правил този мап. Въпреки че най-вероятно е англичанин. И си е англичанин. Ево е, брат. Много добре ще го направил. Просто ево е. Виждате, че добре е направен мапа. Не е пестена алчност. Не е пестено гаднярщине.
Виждате, не е труден, не е лесен. Сложен. Така, сега да не си помислите, че и то съм го играл ни най-малко. Просто, вие ще усетите като играете, не е чак толкова труден, колкото изглежда. А за някой от вас може чисто просто да не си изглежда труден. И аз просто да съм нуб, което си мисли, че е някакъв голям. Обаче, нищо никога не ми се знае. И както виждате сега, това подвежда. И стигнахме някогаш до трети ниво. Не очаквах, че толкова бързо ще ги минаваме. Добре, това там е трето. Добре, и Candyland. Като по чудо това ми изглежда най-лесното от всички, които до сега играхме. Просто така като по чудо. Да, най-лесният обаче най-евалният. Най-гадния по възможност. Който го е правил, му казвам просто Candyland и е страхотно. Просто да не ти кам колко ми беше готино да го видя. Между другото, добре, тук стават много фани моменти. Защото виждате това. Лошо е, че няма никакви чекпоинти, нямате право да правите никакви команди. Това е много лошо. Просто като знам, че не мога да направя един хомчет, чекпоинт. И както там хората го наричат, ми приушава. Глед сега, това ще го мина утре. Добре, много ме кефи това ниво, въпреки че певам като крава на муле. Или както там може би не има някаква поговорка. Да, виждате, може би ако бях долу, можеше да се получи. Не се знае нищо. Просто ви казвам, не знам, за мене, аз търсих като мапове и го намерих и това. И ми грабна вниманието, понеже днес въобще няма да е Коледа. Пък, да ви кажа, моите видеоклипове се качват в реално време, защото ги знаете, те не са толкова големички, не могат да се качват за днес, нито пък нямам с кой знае колко големи графики. Вау, тези неща не ги бях забелязал. Да, Regeneration го бях забелязал, защото хора да ми мигат кажат, че чата не е от най-чува неща на Майнкрафт, най-честите неща на Майнкрафт, да ви мигат чата не е обичайно. Добре, аз не разбирам как ще го мина това. I don't know. This is impossible. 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 Ох. Добре. Как да го... Добре, бе! Как се хвърлих така, бе? Добре. Въобще не ме интересува дали ще го направя. Естествено. Аз се чудя. Дали пък може би... Ако джумна на тази лампичка... Да. Не знам, там е доста impossible. Не знам как ще го направим. По двете начина. Двата начина. Не, там ще...
Хора! Няма нищо impossible за мене. Няма нищо. Няма нищо невъзможно. Това е невъзможно. Добре, защо трябва да са толкова лоши с тебе? За мен няма нищо невъзможно, хора. Аз съм Бог. Обаче Бог. Сега ще се променим. Път чекпоинт. Не, защо? Не е чекпоинт. Ето ако сега ще изложим. Добре. Айде, щом ми е тръгнало да минавам невъзможни работи. Сега ще ми е май доста трудно да навакшам там, където бях. Между другото, всяка всичка там, какво имаше? Не ме пусна там. Но какво имаше? Каштурката на Алибаба. И тук къде е бутончето ми е интересно? На мен. Нищо, има адски много там. Все пак не сме напред следно. Ние сме напред. Аре, като съм тръгнал да правя невъзможности и пак. Айде, пак! Добре, как има толкова невъзможни неща в света? Чакай, видя нещо. Да, добре. Как има толкова невъзможни неща в света? Чудесно. На мене па ми върви с 15 ППС. Колко е готино да върви с 15 ППС? Аре бе! Добре, това там е impossible. Вече го оглавявам за официално impossible. Ever. Да, става малко и да кажа, че това е impossible. Добре, не. Добре, хора, виждате, човек се облича по тази работа. Някак трябва да го джъмпите това. Окей, явно няма да завършиме да сме го минали. Това беше от мен. Аз бях Иван Плей БГ. Играх за вас. И до скоро.